На вкъщата за гости на Милко Калайджиев, която попадна в проверките, понеже е в този мониторингов период, в който може да се проверява. Да видим той посреща ли гости там, има ли нарушения, сложени ли са табелите, какво представлява. Добро утро на Митко. Добро утро. Добро утро от Калайджиевата къща в Мезек. Почваме обиколката си тук от двора, откъдето започват всъщност обиколката си и всички гости на Милко Калайджиев. Къщата тук е построена преди 4 години. Ето го и Милко Калайджиев, който ще ни каже как се стигна до тази идея и какво казват гостите, като дойдат тук. Повече заради популярността на собственика или повече заради мястото идват? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Ами те отначало не правят връзката. Калайджиевата къща, че е на Милко Калайджиев, но последствие разбират и питат. Милко няма ли да дойде тук, да кажем, да го видим, да се направим снимки. Има такива моменти, които идвам тук и се виждам с хората, които идват. Това е като бонус за гостите ли? Да, като бонус за гостите. Той има и друга екстра, нали знаете, там и езовира, който стопанисам от 10 години. Гостите на Калайджиевата къща, примерно, имат тази опция да ходят на езовира, да си хващат риба без никакви такси, да кажем, и нещо от този род. И понякога идвам аз, не мога да бъда си тук, но когато хората са тук, аз да евентуално за някаква моя работа малка да свърша, се радват много и се снимат с мен. Една от целите на тези проверки, които масово вървят последните седмици, е да се установи всъщност ползват ли се тези къщи за гости като къщи за гости или някой си ги е построил за самия себе си. Колко гости от тези 4 години са преминали от тук? Еми аз имам книга, в която записвам гости, които нощуват в къщата и тая книга се проверява непрекъснато от полицията и така всъщност не съм сброил колко хора, но не може да се стане богаташ от това нещо. Примерно, това петък събота ще има хора, да кажем. Другия няма. По-другия пак може. Има една събота, някой във вторник. Тя се наема и като цяла къща, наема си и като отделни стаи. Кое е по-често? Цяла къща или отделни стаи? Цяла къща е по-често, защото събират компании и се празнуват. Тук правят се барбекю. Голяма маса има пред отвънка, видяхте, долу е басейна. Хората ден-два се веселят, отпускат се тук и така. Как се стигна до кандидатстването по тази програма? Доколкото знам, около 300 хиляди лева е финансирането и 304 хиляди. 304 и още 100 и няколко хиляди. 120 лично участие, да. Как се стигна до това кандидатстване? Не много хора знаят, не много хора могат да кандидатстват. Ами, 2009 година, мисля, че беше, когато взех язовира под аренда на концесия. И последствие имам земи тук около Мезек и дадоха ми къл, така дадоха ми съвет да взема да стана земеделска производител, да се регистрирам. Даже аз спомня, когато в Хаско отидах и се регистрираха земеделски производител, дадоха един излезна вестниците Милко Калайджиев, земеделски производител. Какво толкова чудно има в крайна крещатна или аз трябва само да пея, с друго да не се занимавам. И така, но всъщност от вика, бъде да опитаме и той път се получи. А къде разбра за тази програма, че може да се кандидатства за такива средства? Ми, имам познати, които занимават с тези неща. И така, едно от моя приятелка, госпожа Велева, тя ми каза, Милко, защо не кандидатстваш, има така и така такива програми. А това ми беше купено вече, местото беше купено. Страхотен изглед, видяхте, какво чудо е. Пък викам да опитаме, край на крещата, аз не съм скептичен, да опитаме. Опитах ме, първият път не бях така одобрен, не знам защо, по каква причина, но втория път пак подаваме документите, втория път ме одобриха, естествено с заем се почва, с заем голям, този заем се обезпечава, въобще много ходени по мъките, просто такова тичане до София обратно, няма да ви кажа за какво става въпрос, но в крайна краща всичко беше готово, в крайна кращата почнахме да я строиме в март. В септември бяхме готови. Много хора обаче остават с впечатлението, че тези, които имат достъп до тези програми, не са случайни хора. Излязоха много близки до политици, известни личности. Така ли е? Може ли всеки да кандидатства? Ето аз, къв съм, на кой съм близък? На никой. Просто хората са очудили, когато е Милко Калайджиев, кандидатства за... После се разбрах. Те хората, които там отговарят за тези неща, как така Милко Калайджиев ще е земеделски
производител, как така Милко шкандаса за къща? Те се учудват на това нещо. Всички тези проверки, които стартираха последните седмици и цялото това говорене за къщите, за гости, как го оценяваш ти? Емен, губят на хората времето или пък им създават работа според мен, но тази къща функционира от първия ден като такава къща за гости. Много добре го знаят това нещо. Аз съм сигурен, че го знаят. Тя е обявена в Грабо, в Booking, във всички възможни сайтове за настаняване и за туризъм. Ами, много просто само отваряш, виждаш, има толкова много отзиви за това нещо. И как, ако тя е използвана само за мене, ще има такива отзиви и такива неща? Те да знам. А това, че съм аз, може би е тенденциозно, пък точно. Колко проверки е имало до сега за тези 4 години? Да уточним, че още една година подлежи на проверки тази къща за гости. Да подлежи. Аз даже никога мисля, че няма да живее тук в тази къща. Тя ще бъде използвана само за това. Аз имам къща в Свиленград, така че какво да правя тук? Колко проверки е имало до сега? Еми, два пъти са ме проверявали. Началото беше, приемането беше голяма работа. Приемането беше през сито, ама най-сетно за сито. Та часове тук се проверява всичко. Вчерашната проверка по-леко ли мина? Ми, тук беше, има документи. Тук по документи се проверява. Тогава всяко, дето една дума кермирите трябваше да броят. Нали, кръга на шегата, но наистина така. Просто страшно чудо. Вчера само питат това, ами това търсят по документи. Това тук ли е, това тук ли е, това тук ли е и така. И хората, те от днеска пак продължават документално с моята счетоводителка. Това правят днеска. Имаш ли притеснения за този бизнес с къщата за гости, че нещо може да излезе нередно? Не знам как да излезе нещо нередно, когато за да я пусна, минах през стотици институции, през стотици проверки. Как, от кое да се притеснявам, не знам. Да се надяваме, че няма да има от какво. И аз така мисля. След като приключи мониторинговия период, този 5-годишен период, ти каза, че нямаш намерение да живееш тук, но има ли вариант все пак тази къща да се ползва за нещо друго? Тогава вече е позволено. Не. Няма такъв шанс просто. Тя е направена за това, тя остава за поколенията, че Калайджиевата къща, къща за гости. Добре, благодаря много за това участие. Предстои да видим и какви ще бъдат окончателните резултати от тези проверки. Митко, въпрос имаше тук в студиото. Има ли пиленца там? При батко. Пиленца няма, има много насекоми, които Милко Калайджиев преди малко лично почистваше от басейна. Но пиленца няма, нали? Добре. Не, няма пиленца. В къщата няма. Добре, време. Не, не чугувате, лата, ревизиори, не пиленца. Новини.